Изпълнителна агенция Морска администрация Варна забрани акостирането на 11 нерегистрирани пристана по Северното Черноморие. Мерките са наложени заради установени несъответствия в изискванията за безопасност. Припомняме, че миналата година тежък инцидент отне живота на две деца в района на Вълнолома край морска гара Варна, с което се алармира, че съоръженията са потенциално опасни. С цел повишаване безопасността и на корабоплаването се забранява достъпът на плавателни средства до превеждане на обектите в безопасно техническо състояние. Областният управител на Варна е наредил срок, в който концесионерите и собствениците да вземат съответните мерки. Областна управа и община Варна съвместно предприеха мерки по това да се създаде експертна група с заповед, която включва различни институции, които да направят оглед на случая, тук беше за района на общината, но и да се установи къде и колко са такива опасни обекти. Същевременно ние бяхме информирали областния управител, че такива разпореждания, за които говорим в момента, съществуват, че ние имаме забранени обекти и в миналото, и в момента действащи разпореждания, което доведе до едно съгласуване на действията. За момента са затворени 11 пристана в общините Варна, Балчик, Каварна. Във Варна опасните съоръжения са първа и трета буна и пристан Романтика в района на квартала Спарухово. Стърчаща арматура, липсващи парчета и изцяло компрометирана настилка са само част от повредите на една от най-посещаваните буни във Варна, първа буна. Това е причината от изпълнителна агенция Морска администрация да забранят експлоатацията й. Забраната за акостиране ще бъде наложена, докато съоръженията не бъдат преведени в състояние, което не застрашава живота и здравето на ползващите съоръжението. Да поясня също така, че администрация като контролен орган, тя може да ограничава достъп, да забранява достъп, да разрешава достъп, но тя не може да задължи собственик на някакъв обект да си го възстанови. Като не иска да си го възстанови, той не се използва. А подлежат ли на санкция тези собственици? Това не са нерегистрирани обекти. Дали забраната за приставане на посочените кейлове ще отпадне за началото на активния летен сезон, зависи от резултатите на проверките, които в момента протичат.